кола. А? Хубава кола, да. Ама не ги карат много. И да не се сещаш кой съм, ще ти кажат. Също така ще ти кажат, че когато реша, мога да те задържа за 48 часа. Заради това, което направи. Аз ще ти кажа, че оттук нататък ще дишам във врата и ще бъда винаги една крачка след теб. И ще чакам да стъпиш на крил. Лек да. Какво работите вие, бе? Това да не е градската баня тук!